Чичо, може ли още? Може ли още? Да се разпали всичко, как се вика. Еса! Как гърмия? Там свършиха, там... Там приключи. Яко! Не приключил, гледай. Не е гледал, приключи. Извинете. Извинявай го. Свърши всичко. Още. Гърмеш. Там. Да се разпали всичко, както ще. Шик! Айде! Вътре! Ела слезни при нас, ако искаш да го видиш. Гърми яко! Някой гърмеше с автомат. Ама как насра гаща, като почва да спусти. О, тук е яко! Там е с пистолета. А не, и там е! Гърмеш! Гърмежи! Яко! За 6-7! 6-7! Не е свършило, дайте! Нищо не е свършило! Дайте! 10 минути! Гърмежи! Дайте! Дай гърмежи! Шампанско да пръскаме! Яко! С бяло депутатско! С 300! Мазна! Депутатско! С 300!